тъмничко. Ще включим тук лампите. Според тебе. То верно наистина много добре. Чай аз да гледам тук, че и по-свето. Ето свинт до вечера. То свинт ще го вкара да в 13. Това е хомогенен отбор, гледай какво става. Гледай какво става, как разиграва. Смъни звездата как си бъркал. Смъкам, че ще Нищо, те в коментарите друго ще пишат. Хайде. По-леко с компроматите, че да не са гледам по канал 3 Сашо Диков. Аз работя за него. Не го хареса тази работа. Опа. Айде. Браво, Юка! Дай го те! Дай го те! Снимай утрасът. Оле! Забрал съм си шала. На кой? От черните ангели. Такъв шал ли имаме, бе? Съмняваш ли си? Браво! Ако продаш ми бият шаловите на Славия. Браво, бе! Той се рите вика по-леко. Единоборство. Красота. Той скача, върти се като... Типичен испански футбол. Чакай, няма да каза по-лекичко. Айде са тъмни. Айде, звъните с вас. Урока свърши, момчета. Звъните сега за по-лекичко. Всичко ги. Тя се така по-лекичко. Свърши. Урока свърши, казах. Да. Е това е. Малко барса да се играе. Лекаря, къде е лекаря? Дай по центъра, иди му, иди. Не, тук. Брат, цял мач ги вкарай, да гре. Браво, Юле. Браво, Юле. Там да ми янзи му смятай. Хем викам, ще го залъжа. Не знам, че ще би идвал да я хващат там и ще го закапна. И тук феновите избухват. Те за нас. Тук ще видиш на звънята, вече. Да, изправи. Опа. Ай, поне едно да... Да не спряхме. Да не спряхме. Едно да ме потиш.